Почва да ходят така, имаше служители. Аз се радвах само за изцелението, защото Бог се ги е вършил. През години сме виждали царения, реални, сакати, паразирани стават, ходят и така. Аз се зарадвах, че децата видяха, че това момиче не ходише. Те я познават и след е гледат, че тя става и ходи пред тях. Те я познават коя е тя. И те след нея ходиха, техните очи бяха пълни с чудо. Затова почнах да се радвам, да плача, казвам, един ден тези деца видяха, че Господ прави чудо. Един ден Бог тях ще употреби много повече. Алелуя! Това е причината. Апостол Петър и Йоан, когато ходиха в храма, искаше човека милостина, както много пъти хората искат от църквата помощ. Добре, но църквата така и на кайша да има нещо повече от помощ. Църквата има Господа. Така ли е? Само на Бога за помощ ще помагаме, ние обичаме бедните, много обичаме бедните, правиме много неща, но има нещо повече от земната храна. Зато и те казаха, пари зато нямаме. Когато имаме, това ти даваме. В името на Исус стани и ходи. Те до тогава нямаха сила, изпълни ги Святи Дух със сила и почеха чудесата и знаменията. Тук има хора, които Бог ви говори, че чрез вас Той ще и цели, ще прави чудеса, знамения, всички неща спират, защото искаш да правиш по-човешко. Дай място на Святия Дух. Той е тука, земята не е празна. Тук е земята пълна със Святия Дух. На земята е Святия Дух. Небето знаем, че Отец е Исус отдясно. На земята кой е? Святия Дух. Къде тръгваш без Него? Караш коня зад каруцата да върви. Не може. Трябва коня да тегли каруцата. Къде тръгваш без Святия Дух? Само знае да четеш Библията ли? Библията не ти ли каза кой е шефа? Идете, кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух. Халелуя! Ще пеем още песни и вярвам Бог да ви говори. Тук има много хора, които Бог ще цели, ще почва да ви употреби. Вашите църкви ще бъдат пълни. Идете и всеки, когато църква иска, ще почне между пастите да има любов, почит, защото всеки е важен. Всеки пастор е важен. Ние почитаме пасторите. Пастора е та да има война почит, та да има Божий човек. За кмета гласува народа, за пастора гласува Господ. Това го знаете. Един човек, ако не е пастор, каквото ще да стане, не може да бъде. Зато и за кмет, за президент човек гласува. А пък служители, Господ издига. Няма фабрика за служители. Има Господ, който помаза служители. Дори има хора в библейско училище, завършват, пак не са служители, защото Бог те е избрал. Много неща може да правиш по-човешко, но служител не може да бъдеш. Обичайте вашите пастири, давайте децата си там и дарения, следвайте и да има любов. Сега ще пеем още една песен, вярвам Бог да се движи и ако имате хора, които имат грехове, тайните грехове трябва да спират. Те са най-опасни. Другите грехове хората виждат, тайните само Бог вижда. Те най-много спират. Тайните грехове, скритите грехове, дето никой нищо не знае за тебе. А само ти знаеш, те са най-опасни да те държи дявола вързан. Ушкам никой не знае. Трябва да дойде покаяние за тайните дела, тайните грехове. Ще има една песен и това е възможно всеки да се покава, ако имаш тайни грехове. Не ги каза на никой, кажи ги на Господа. Ако има в тебе тайна омраза, горчевина, завист, всички тези плътски неща, кажи ги на Бога. Алелуя! Аз съм бил такъв и съм бил признателен. Се съм казал моите тайни грехове на Господа и Той ми ги прости. Се съм казал, кога съм мразил, Той ми промени. Зато и това, което ни кажеш на Бога, искаш твоите сили да ги достигаш. Невъзможно. Кажи на Бога и Той ще ти помага. Сега ще пеем песен за покаяние. Или? Радостно за покаяние. Айде, радостно. Знаете ли, радостта в Бога може да хвърля всичко, което не му харесва. Радвай се в Бога, пък тая радост ще примахне всичко, което на Бога не му е угодно, нали? В радостта е включено всичко. Радвай се в Бога и това, което не му е нужно на Бога в Петър, той знае как да си го махне. От мен се иска да се радва в Неговото присъствие. Да пеем една път за песен, пак ще пеем малки. Амен. Ето да го пляскаме за Господ. Значи, куцам малко, искам да ви кажа кратко като свидетелство. Малко куцам. Преди да тръгна от Варна, имаше около половин час така да тръгна и в плочата бяхме махнали климатика, едни такива анкерни болтове и аз като вървя, удрям кръка си на анкерния болт, отрязва се отдолу кръка ми, дълбоко, много дълбоко и в момента кърви и докато скачам на другия си крак, хайде и другото се порязва. И едва настоиме, нямаше време, братите искаха да ми закарат в поликлиниката, да ми удрят инжекция, защото ръжда беше в болта. Но, нали, той заслужава да се радваме. Щом аз мога с тези крака да се
радвам много, ти може много повече от мен да се радвам. Дай го буди, слава на Бога. Да, братко. Алелуя! Ей! Слава! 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 Алелуя! Слава! Слава! Само тук е меканила баба. Само тук е гвалина баба. Само тук е меканила баба. Само тук е гвалина баба. Исус, само тук е меканила. Отваря вратата на сърцето си. Идва!
Благодаря ти, Исус. Халелуя. Слава Слава на Бога, алелуя, слава на Бога. Давид така се радваше и жена му ни хареса това, че той се оголи и обаче остана неплодна. Защото ни хареса, че Давид се радваше. Много важно е да се радваме в нашия Господ, това е силата ни. Алелуя. Добре, искаме, много важно е Евангелието, първото нещо, което дава на човек, това е покаяние. Най-голямото богатство в света е да бъде спасен. Най-голямото богатство е Бог да ти прости и да живее в тебе. Аз години наред съм учил, исках да знаем тайните. Години наред. Бях на 11 годинки, знаех над 150 стиха на Исус. Това не ми помогна на мен. Аз съм расъл в християнско семейство, баща ми е пастор. Не съм расъл в семейство, дето бащата да е пиян, такъв пастор. Знам старите вярващи, но когато дойде греха ми се бори. Ти не можеш да се бориш с греха, колкото да знаеш за Бога, докато ти не се предаваш на Него. И аз греша, беше ми срам. Баща ми е пастор, аз греша. Срам ме. Искам прошка, сутринта пак върша грях. Следващия ден пак върша грях. Синът съм пастор да греши, защото и пастор не може да помага. Само Господ може. И знаете ли, аз се уволних от казармата различни дяволски неща, зато и не съдете никой, който греши. Трябва да дойде от Бога покаяние. Не съдете хората. Исус не дойде да съди света, а да спаси света. То ако човек сам се оправи, за какво му е Исус? Ако той сам е праведен, за какво му е Исус? Нали той е пътя? Няма друг път, нали Исус е пътя? Той каза, аз съм пътя. Или Митко е пътя, или Исус. Обаче според Библията Исус е пътя, не е пастора. Исус каза, аз съм живота. Кой е живота? Или аз, или Исус. От двамата един трябва бъде живота. Исус каза, аз съм живота. Така ли е? Аз съм пътя. Кой е истината? Той каза, аз съм истината. Митко не е истината. Той каза, аз съм истината. От двамата един трябва бъде истината. Или ти, или Господ. Исус е истината. Той е пътя и Той е живота. И аз свирих китара, един ден стоях на магистралата. Нямах сила, греша пак. Нямах сила, греша пак. И изведнъж дойде Святия Дух. Докато свиря, баща ми вече не може да ми наказва, аз съм голям мъж, женен. Не може да ми спира да греша. И докато свирих китара, майка ми и баща ми се молиха, имах лоши приятели, дойде присъствието на Святия Дух. Аз стоях на магистралата и свирих китара, светски песни. Сам бях. И дойде, слушайте, много важно е. Дойде Святия Дух и ме изпълни. Изпълни ме. Докато свира китара и ме изпълни Свят